Уважаеми зрители на Диана Спорт, здравейте и честит празник на народните будители. На днешната дата си припомняме личностите, които са се борили и съхранявали духовната стабилност през годините. Съответно, се стремим и да следваме техния пример. Бъдете будни и търсещи в ежедневието си. Иначе това са героите на кръга. В следващите минути ще разгледаме отличниците в 16-я рунд на първенството. От тези, които се отличиха със своите изяви, започваме. С тези по-емблематични кадри даваме началото на предаването. Всъщност в следващите минути ще си говорим с цифри за това, кои бяха футболистите, които се представиха най-добре. За целта наш гост ще бъде Петър Будинов, доста подходящ, тъй като Петър Будинов е учител, но и тясно свързан с българския футбол. През годините също ангажиран с дадени задачи покрай клубове, разбира се, и практикувал футбола като цяло. Здравей, как си първо и честит празник! Здравей, благодаря ти. В това студио се чувствам винаги добре, особено в компанията на водещите в българския футбол. Честит празник на всички колеги. Също изгледахме един прекрасен кръг, смятам, с две нулеви равенства. Нека да го обсъдим. Разбира се, от по-далеч ще тръгна. Какво ти прави впечатление, тъй като минахме първата половина на редовния сезон? Що се отнася до отборите? Има ли някой, който така надскача от твоите очаквания по начало или пък даден играч, който се представя на много добро ниво? Може би Вало Чочев, ако те изпреваря. Ами той да, със сигурност е това нещо, което всички говорят за него, това как се представя той тема и това, че за втори път не попадна в сред избраниците на Младен Кръстаич като селекционер на националния отбор по футбол. Това като играчи, нали, които бих отличил, със сигурност той е на първо място, далеч може би пред всички останали. Що се отнася до клубовете, със сигурност и той дърпа доста отбора на Любослав Пенев, ЦСКА 1948. Виждаме как в, може би това е нещо, което също доста интересно наблюдаваме за първи път в историята на българския футбол, в топ 3 два отбора с името ЦСКА. Това може би е храна за размисъл за червените фенове. Но отделно от това, може би Ботев Пловдив се представя доста под очакванията, които имаше към тях с оглед селекцията, която направиха, контролните срещи, които изиграха преди началото на сезона и точно един кръг след... Всъщност с тези мачове започна и първенството. Мисля, че вече веднъж се завъртяха. И това, което наблюдавам като цялостна тенденция в този сезон, и то изключително положително от моя гледна точка, е, че все повече български състезатели наблюдаваме в отборите. Това се наложи нещо като тенденция, може би. Но това, което правеха, може би, от отборите на Славия, ЦСКА 1948 през изминалите сезони, сега сякаш ще изпратиха едно послание, което е откликнато и няма по-добро нещо от това. И аз си мисля, че в последно време виждаме все повече български състезатели, които са на ниво, и в аванс ще издадем, че именно българи печелят всички позиции в топ 5 през този кръг, така че предлагам да се насочим именно към вратарите като за начало на героите на кръга. Един от най-младите герои изобщо намира на първа позиция при вратарите. Говорим за Пламен Андреев. Отлично представяме при него. Може би Левски не върви в най-правилната посока за сините, но пък Пламен Андреев изкупи някои по-слаби моменти до момента в неговото представяне в предишните кръгове. Това, което направи срещу ЦСКА 1948, бе запомнящо се. Компания му правят Георги Георгиев, Даниел Наумов, Динко Хоркаш и Максим Ковальов. Това са вратарите. Пламен Андреев като млад страж. Говориме си по принцип често тук в студиото, че младите вратари са на почет през този сезон. Споделяш ли това мнение и в частност това, което прави един млад вратар с капитанската лента на Левски? Със сигурност тежестта, която има той, носейки и фланелката с номер 1 и капитанската лента на Левски, е огромна върху неговите плещи. Но за момента виждаме как той се справя, хайде не безупречно, но може би доста над очакванията, които има към един толкова млад състезател. Специално за двубоя с ЦСКА имах възможността и удоволствието да го наблюдавам на живо от стадиона и наистина си личеше колко
колко важна беше неговата роля. И не говорим толкова за спасяване или за пресичане на центриране. Естествено, имаше много ключови намеси, но той променеше нагласата на целия отбор. Няколко контратаки започна изключително бързо, с добър поглед на играта, което в крайна сметка му носи логично и първата позиция. Мнението ти за Даниел Наумов при пресечените центрирания и двамата с 5, съответно пък Георги Георгиев с най-много спасявания за кръга с 6, но Даниел Наумов, тъй като говорихме за това, което направи Пламен Андреев, не по-малка заслуга пък за Даниел Наумов по принцип за силните резултати на ЦСКА 1948. Да, със сигурност. Той е и всъщност за пореден път е извикан като национален вратар за бъдеще, за настоящите контролни срещи, които ни очакват през следващите седмици. И всъщност Даниел Наумов е друг такъв пример, който сякаш може би даде така една тенденция. Започна с налагането на млади вратари, всъщност той още е в Лудогорец, няколко мача се игра, доколкото си спомням, преди може би 5 или 6 години. И всъщност той натрупа доста увереност, която виждаме, че се отплаща в крайна сметка, и наистина такъв беше мача на Герена, че имаше доста центрирания, в един момент идваха основно от корнери. И двамата вратари се представиха блестящо с високите топки. Подкрепям твоето твърдение. Отделно от това, Динко Хоркаш и Максим Ковальов в топ-5. По-специалното е, че Ковальов се появи като резерва и успя да запази суха мрежа за своя пирин срещу Локомотив Пловдив в дебюта на Христо Янев. Сега ще погледнем към трите спасявания, за които ще може да гласувате на сайта GONG.BG и да си изберете вашия фаворит. Споменаваме, че Динко Хоркаш беше лидер сред гласовете, що се отнася до спасяването на 15-я кръг. Сега ще погледнем към първо Георги Георгиев. Негово спасяване в края на матча на Черно море успя да гарантира и успеха за неговия състав срещу Локомотив София. Един много опитен вратар с удивително спасяване. Как го разглеждаш ти тази негова намеса и то като се има предвид, че в края на срещата? Ами да, изключително ключова намеса. Виждаме как удара беше със сила. Сравнително неудобна беше топката за един вратар, тъй като виждаме как тя е не на нивото на неговия хълбок, например, която, нали, е първата реакция, която има всъщност вратаря при удар към него. Ами още по-високо, може би на нивото на рамото или на главата, поглеждайки, нали, ръста на вратаря. И всъщност това направи още по изглеждащо много трудно, дори невъзможно в това спасяване, защото удар беше изключително силен. Да, доста инстинктивна намеса от страна на Георги Георгиев, който в последно време е избор номер едно в Черно море, що се отнася до вратарския пост, въпреки че Иван Дилгеров изобщо не отстъпва като възможности и като качества. Максим Ковальов, който споменахме, това е второто предложение за спасяване на този 16-ти кръг. Неговото включване в матча срещу Локомотив Пловдив също оказа своето влияние. Говорим за негова реакция в 66-та минута. Една от многото атаки на Локомотив Пловдив в срещата. Завърши с още един мощен удар и е много трудно да предвиди всъщност на къде ще тръгне топката и да може да се предвижи достатъчно съответно и да направи този плонж, за да изчисти в корнер. Да, ако имаме по-общ план, може би ще се види как сякаш бе хванат в крачка и въпреки това успя много бързо да се придвижи обратно на посоката на движение, която беше поел. И всъщност това е много добро намигване към новия треньор на Пирин, на Христо Янев, който със сигурност му е направил впечатление как се представи младият вратар, който трябваше просто в 30-та минута да влезе в обувките на титулярния. Да, ще проследим доколко това представяне ще му помогне да се адаптира сред титулярите на Пирин. И поглеждаме към Александър Любенов. Това е третото предложение, негово спасяване. За пореден път през този сезон имаме възможност да откроим негова изява, защото и той също е един от ключовите играчи, що се отнася пък до Локомотив София. Устремени отново футболистите на Черно море и в последния момент отново реакция. Може би скъси много добре
ъгъла и възможността на нападателя на Черно море да прати топката във вратата и съответно и с ръка изби. Да, ами на мен ми е странно цялостно неговото излизане, защото играчът все пак идва по диагонал и да, скъси ъгъла със сигурност, но всъщност самото спасяване дойде в момент, в който той беше в движение. А пък много по-лесно на един вратар е докато стои на пръсти на място да реагира и това всъщност, което той сам се опита да се затрудни, сякаш така изглежда отстрани. В крайна сметка, пак при една изключително висока топка, повечето вратари знаем, че когато се излезе в ситуация един на един, се опитват да предпазят зоната около краката, между краката или около тях. Но тук в случая беше изключително висок удар, може би, не знам дали щеше да влезе, не мога да преценя. Вероятно щеше да бъде гол, но спасяването със сигурност е забележително и лично това е моя фаворит. Добре, можеш да го слушаш на сайта GONG.BG. Разбира се, и зрителите могат да го направят. Сега продължаваме с защитниците. Лидер при защитниците ще намерим Виктор Генев, един от сърцатите бранители в родното първенство. Именно той успя да се представи чудесно и в този кръг. Всъщност той отбеляза и попадение, което до голяма степен даде възможност и на Ботев Пловдив да спечели своята среща срещу Хебър. Автор на попадение също в тази среща, Хлеб Бухал. Малко е разликата между Виктор Генев и Бухал, но пък с приоритет българския бранител на първата позиция. Елитон, Николай Бодуров и Селсо Рапосо намират място в топ-5. Трима от бранителите в топ-5 имат някакво влияние за попадение в този кръг. Това традиционно вдига техния индекс, но Виктор Генев с поредна важна изява за Ботев Пловдив в един тежък сезон за канарчетата. Красиво попадение, защото отново ни показа как добре се позиционира в наказателното поле. Той го умее. Може би трябва да отличим цялостния му принос за теб. Какъв е той? Ами със сигурност започна от отбора на Хебър, които началото на сезон им беше кошмарно. Но в последните няколко срещи сякаш се вдигнаха и всъщност стане най-дай по-трудно на отборите, които се налага да гостуват на националния стадион за матч с Хебър Пазарджик. Но в случая Ботев започнаха и те да малко по-колебливо и всъщност това центриране е една ситуация, в която да кажем, не толкова често се получават голове. В крайна сметка той успя да изпревари вратаря и да се справи по един плестящ начин. И не само, както казват, и гола, ами цялостното представяне помогна да запазят победата канарчетата. Важен момент, разбира се, в момента, в който си отпразнува гола Виктор Генев при неговия син. Иначе ми се струва, че точно този сблъсък между Ботев Пловдив и Хебър е показно за това, че Ботев Пловдив все пак намери своето израстване след треньорската рокада и успя да си върне на Хебър, който го затлачи в проблемите в началото на сезона, когато отбора спечели в Пловдив. Останалите също бележат достатъчно важна роля в представянето и на ЦСКА 1948 за сухата мрежа на червените на стадион Георги Аспарухов. Селсо Рапосо отново имаше своя принос за попадение. Николай Бодуров пък, за когото се говореше, че може би ще си тръгне от Пирин, остана в състава и този път намира място в топ-5 при суха мрежа на Орлетата. Ще погледнем сега към полузащитниците, за да видим и тамошния топ-5. Ако се върнем назад в предната седмица, отново футболист на Левски беше първи. Тогава Филип Кръстев с доста важни действия от своя страна, но Георги Миланов този път отново, макар и Левски да не спечели, е на първата позиция с индекс от 15,46, но сами виждате много удари, много единоборства, 7 изстрела в 4 ситуации той е спечелил единоборство и центриранията му като бройка също са внушителни. Васил Панайотов, Кемел Ангуена, Джонатан Линсет и Джовани са останалите в топ-5 на полузащитниците. Георги Миланов си е класа за българското първенство. Вярвам, ще се съгласиш. Въз основа на тези лидери, които има Левски, ли отбора все пак продължава да бъде такъв, че да диктува темпото в своите срещи, без значение, че в последните кръгове не стига до успех?
Ами да, всъщност рутината, която има, опита, който е изградил в годините си като футболист зад граница на Георги Миланов, те са от голямо значение в такива срещи. Още повече добавяме и младите състезатели в отбора на Станимир Стоилов, които голяма част от тях, нали, започвайки още от вратаря Пламен Андреев и продължавайки напред с, например, някои от крилата, виждаме, че те придобиват сякаш по-голяма увереност, когато той е на терена. И всъщност влиянието му не е чисто футболно, а и толкова и психологическо. Самият Миланов имаше възможност да вкара прекрасен гол отдалеч, нямаше шанса да отбележи, защото топката срещна гредата. Тогава Даниел Наумов, може би, ако беше допуснал този гол, нямаше да бъде в топ-3 на вратарите на кръга. Но да, представянето му беше от изключителна важност. Пресече и доста топки и всъщност на моменти запази и мрежата на Левски суха с много ключови изяви. Да погледнем и към останалите полузащитници, защото ми се струва, че тази селекция ни показва много ясно все играчи, които са във форма през този сезон. Кемел Ангуена за пореден кръг бележи и то красиво попадение. Джонатан Линсет с първи гол за ЦСКА. Васил Панайотов, константа в играта на Черно море. Джовани, мен лично ми прави страхотно впечатление за Локомотив Пловдив. Ами да, твоите думи за тези състезатели. Ами четиримата със сигурност се представят доста добре, не само в този кръг, ами и като цяло в сезона. Например, ще започна с Линсет, който също съм го наблюдавал наживо и когато той е на терена, просто си личи каква висока класа притежава. Той самият има слухове около неговото евентуално напускане и така нататък, но по всичко личи, че това не му се отразява на формата. Може да го мотивира. Да, може би наистина. Тъй като говорим за трансфер. Да. Що се отнася до Гоена и Панайотов, да, и те двамата също отбелязаха голове в този кръг. Панайотов, той от опита, който имаше и в Левски, игра малко и евротурнира, ако не се лъжа, всъщност той се върна в Черно море и това, което беше натрупал като опит, сега със сигурност поне титулярно място в отбора му гарантира. Добре, сега ще направим кратка рекламна пауза и се връщаме с нападателите и идеалния отбор. Скъпи зрители на Диема Спорт, обратно в студиото разглеждаме най-добрите играчи за 16-ти кръг в FBET Лига. Ще продължим с нападателите. Обикновено в този сезон виждаме лидер с много попадения. В случая не е точно така. Спас Делев ще бъде първи в тази листа, защото той успя да има ефект върху две от попаденията на Лудогорец срещу Септември при успеха с 3-1. Индексът му е 9,32. Следвам от Денис Баланюк, Венцислав Христов, Мади Кета и Матиас Тисера. Спас Делев за мен е един от също толкова класните. Пример даваме и веднага с полузащитниците като Георги Миланов. Винаги могат да допринесат за развитието на дадена среща и той го стори. Сега асистенцията му идва при резултат 3-1 за този трети гол за Лудогорец, но пък имаше и ключов пас по-рано. Неговото влияние, когато се налага в една сериозна конкуренция на състезатели в предни позиции за Лудогорец, ти как виждаш неговата роля след трансфер му през зимата? Ами, със сигурност може да го отличим сред играчите, които Анте Шимунджа се опитва да ротира. Той сякаш има много по-ключова роля в мачовете от родното първенство за Лудогорец, докато сякаш не го виждаме толкова често в толкова ключова роля, когато Лудогорец играе в Европа. Но със сигурност, като един от опитните състезатели, също както много хора, които отличихме днес, самото присъствие на терена гарантира до голяма степен сигурност, а и също увереност на неговите съотборници. И 6 центрирания за него. Една от новите графи, които въвелохме от няколко седмици в предаването. Виждаме защо и неговата оценка е толкова висока. Все пак е допринесъл много и за
организирането на нападенията на шампионите. Матиас Тисера също е една от офанзивните опции на Анте Шимунджа на петата позиция с още един гол в първенството. Два гола за Денис Баланюк, които също си струва да отбележим при чудесна ефективност. 4 удара, 4 от тях точни. Ще поговорим повече глобално, само след малко, за да видим и идеалния отбор. Това, което сформирахме за 16-тик. Предводител и тази седмица ще бъде Саша Илич, защото ЦСКА продължава да действа достатъчно ефективно в мачовете на червените. Ето и избранниците, на които би разчитал евентуално той. Пламен Андреев на вратата, пред него Елитон, Хлеб Бухал и Николай Бодуров, Селсо Рапосо и ще кажем Виктор Генев като халфбек заради системата, която използва Саша Илич в последно време в ЦСКА. Иначе Кемел Ангуена и Васил Панайотов в халфата линия, заедно с Георги Миланов малко пред тях, Спас Делев и Денис Баланюк биха водили такова нападение. Тази част обикновено използваме, за да чуем мнението на госта относно треньора на този идеален отбор. ЦСКА изглежда успява да направи така, че да бъде в челото и да изглежда много по респектиращо за останалите отбори в първенството, съгласен ли си? Да, със сигурност отбора не се представи зле в Кърджали, който традиционно е доста негостоприемен като стадион. Няма много гости, които са си тръгвали с трите точки от стадиона там. Отбора на Илич, то се отнася до него, реагира доста положително след изравнителното попадение на кърджалийци и в крайна сметка се поздравих с успеха. От тези играчи повечето идват от срещата между Левски и ЦСКА 1948. Това си говорихме с теб и по-рано. Това ли бе един от така по-емблематичните мачове за кръга, макар и да не видяхме голове в него? Да, със сигурност. Столично дерби. Доста напрежение имаше около самата среща. Стана дума и за не толкова спортно-технически, хайде не футболни теми. Що се отнася до представянето на главния арбитър? За щастие, изпълненията на играчите в крайна сметка останаха като главен фокус и се радвам, че днес имахме възможността да ги обсъдим. Да, винаги това е лайтмотива и това се надяваме да бъде водещо в тези срещи. Благодаря ти много за гостуването. И аз ти благодаря и се радвам, че се видяхме. Ще се видим и по-натам, но сега не сменяйте канала, защото предстои срещата, отложената такава от седми кръг между Локомотив Пловдив и ЦСКА. В следващите минути ваш домакин ще бъде Борис Мутафчиев, така че не сменяйте канала.